Бягаш! Сами мина си, бе! Спокойно, ще мина да взема само малко месо. Здравейте, господин полицай. С какво мога да ви бъда полезен? Добър ден, сержант Апостол. Ще искам едно парче салам. Заповядайте, господине. 10 лева. Ами аз? Имам само 5 лева, ма. Ай, като спра, няма имаш проблеми. Съжалявам, господине. Не работим така. Напуснете. Не, ще спра колата от движение. Запомнях как изглежда. Боже мой, как да му обясня, че нямам книжка? С то ще се занимавам. Къде отиде този бразилецо? Сами мина си, бе! Какво ще желаете, млади момко? Поч, писта, пешло! Не ви разбрах. Говорите на български. Иди камаро, де може ме! Ай, какво искаш ли, човек? Така не. Какво ще желаеш? Сахоле! Бе, нали ти казах да ме чакаш, бе? Тръгвай! О, боже мой. Прати ли някой нормален? Мелмак, месо магазин отвори ли? Бибе, здравей! Майко мила, какво ще искаш, грешнико? Аз идвам купя теб. Моля, аз не се продавам. Не, аз от джук купя теб. Ами както виждате, свърши. Мога да ви предложа този салам. Добре, аз плаща. Вътре има милиони лева. Чао, хабиби. Приятно капване. Дай сега да видим милиончетата.